Read TV. Informasi unik, kabar terkini yang menarik. Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, interview tentang si dan lain-lain lagi. Nak buat apa hujung minggu ni? Mari kita enjoy dalam Read TV. Партията Има такъв народ закриха предизборната си кампания с обръщение на лидера на партията Слави Трифонов към симпатизантите им. Да подариш доверие на някой друг. Няма такъв подарък. Най-стойностното нещо е да подариш на някой, да кажеш аз ти вярвам. Ако мога да правя, освен да се опитвам, да го оправдая. Да направя всичко, което мога, за да ви докажа, че има смисъл.